Ето, това ще е Бога. Ето. От толкова на толкова. Значи сега ще започнем една загрявчица. Аре. Въпреки, че не се представихме, нали? Да. Христо. Баджанак. Баджарак не е. Сега без думи, той е треньор, бата на Маус. Аз съм треньор на Маус, но той е тренира всички... на брат ми един син. Да. Да, така да му кажа. Философера купалят. Философер. Философер. Значи, това ще направим една загрявка. Загрявка... Тук съм взел води литъри... 2 литра, 3 поне топи. Не, 2 литъри... После си наточи още по 5 литра. 3 литра, да. Почвам на малко така рамената. Лактите хубаво Аз ръцете. лично правя това движение, броя до примерно 30-60. Абе, по един час загрявам. Назад. После вие искам по половин час най-малко да загрявате. Тренировката не повече от 5 минути. Загрявката реално просто трябва да се усеща смисъл. Няма някаква... На усет, да. Няма някаква религия, Да, трябва да се загрява. направо и без загрявка, бе. За какво е загрявка? Направо и без загрявка. Загрявката за цивни. Да. Не сме хайдици. Да. Да, ще власти. Ден дава сега. Кажи някой хайдутско упражнение. Хайдутското упражнение е мечко. Ден си штанга. Долу. Възмърдане. Почти. Взимаме лоста, оставаме и теглиш. Теглиш като гол. Кой ще се биеме ли? Не бе, разтягаме. Ева ти разтягаме. Ти разтягаме. Момичи как направите, разтягаш тук. Абе да, много не сластика. Значи това е загрявката на един треньор с малко соно, а това е загрявката на един юринчанин. На един експерт по киберсигурност. Експерт по киберсигурност, да. Верно. Да, не е юринчанин. Я ви това да бургер туриста. Аз съм готов. Сега ще го изчакаш мене. Дай сега направим ще направим гребания са. Гребания да направим, бе, човек. Дай моите на този късно. Гледа, път ти вече набираме. Дай сега гребане с штанга, какво ще направим на горница. Ще забравя какво да правя сега, брат. Ще правим набирания. Набирания ще правим. Гребане на това. Аре, отивам повече сила, сега да ме хванем тук. Дай сега и тук. Като усетим тогава. Айде. Стандартно надхват. Той докато ще загрява нашия. Те в Люлин много загряват, защото не трябва да убият опонентите.
Само в Люли го има. Добре, аз си приключих първата така лека серия. Сега ще направя две вработващи. Ще докато още загрява. Няма проблем, може да направите и вие така загрявка. Нищо. Сега на хората си мога да направя така загрявките. Ако имате 2 часа да разположение, само загрявате. 4 години нямам и една контузия, така че... Запъпваш, ще боли кръста, не? После аз загрявам това, Аз се слагам късички 70, да направим една вработваща лека. Сега ще докато загрява още. Какво правиш това? Не правим адекватно. Скърбване? Зуба смоли? Так, запали ли? Да си заграе китката, да нещо да не си е щупи момчето, да за това загрява. 4 години загряване. Да бе, да загрее едно хубаво така. Аз тренировката ще я приключа, той нашия още загрява, няма проблеми. Загрява. А после да загрееш и ухото, да загрееш носа, очите. Загрея два шамара. Това шамара. Ето не говорят, не в Люлин, така говорят. Мусагеница, там покаш как говорят. Мусагеница, да. Продължаваме с загрявката. Ама, верно ли бе? Още ли бе? Това е рутината ми за набирания. На гръб. Седна 30 секунди. Ще изпълваме дробовете. За 30 секунди. След последното упражнение за загрявка. Трябва да чувствате как трябва да дишате толкова дълбоко, че да го чувствате в топките ви. Вода. И това е последно и сега правя 10 набирания, като помечи масло. Чакай гребането. Свободно ли е за 10 набирания? Минус 300 мл. Така. Абе, ще трябваше да пусне музика, ама. Ще мина без. Това флексионери не мога да разбера да се набира направо до тавана да опре. Той ще излети.
уж гряване да правим и набиране. Колко е това? Колко имам ли нещо? Първа работна. Ще направим 2 или 3 грама. Защото такъв азкрач огромен, да се види малко. Наплати тялото, много го платиш. Колко е? Тялото го платиш. Това не е лошо. Това е джитване. Добре, дай, добре. Гледам както искаш. Една пета репс. Сложиш ли? Това е една пета повторения. Това е грела. Аз не го прецелил Това е грела. нещо по-така интелектуално. Добре. Какво има в космоса последните 5 години? Не бе, Виждали как се чупи китката, като издърпва нагоре? Това се издърпва просто. Това изправа не се прави. Но нищо. Това е един вариант. Така малко не е грешно. Това просто отива повече в трапеца и в задното рамо. Ето пак си хилядия преди серията и до края на клипа, който гледате, ще гледате как водата я няма. Ами поне 3 литра на тренировка ще изпиете. Толкова си. Да? Значи... Това се получава, когато той прави само набирания, а аз правя повече гребане. Викам, това се получава, когато той прави набиране повече от мен. Аз правя гребане. Затова е хубаво да ги правите заедно. Сега ще направим отново да ви покажа. Може и по-широко, аз ще го направя и така. Сега идея малко по-тясно. Ето, една серия. Вече вработващи, няма смисъл да правим загряващи. Нормално, български вече правим. Поне тук се съгласи. Той искаше за първо да прави набиране, аз гребане. Нормално, в началото ще е така. Много гледаш назад. Да, си по-напред.
Напротив, брат, така, слагаш инерцията, да дръпнеш повече. Той го прави всеки бой. Всеки бой го дърва. Стандартно се прави тук. И тия не са грешни, просто това е друга вариация на набирания си. Но философно няма как да му го обясня това, защото не се знае, но както и да е. За да направим нещо 85. Стандартно е пушенето, като ще пълниш рамената. Много крим ще го правя без светили, иначе светили повече, защото помага, не използва толкова предвиждата. Но днешна тренировка няма да правим с светили, ще използваме само ръцете. Без екстри. Без глупости. Вече като станете 100 кг, тогава светили, колани. Ема ти си помазвам. Не предвиждате. Той се е постригал с нея. Трябва скоро и аз. Да излязат. То очевидно моето е по-голяма, нали така? Да, ама той е по-мазан. Простащина. Да, нали? Зелендурщина. Нали? Колпинг. Как ще? Добре. Стига, бе. Добре, може и да е по-голяма. По-голяма е. Просто се помазан тук. Имаш ген просто от ръцете повече. Имаш повече от мен. Съм тренирал повече. Предвишница? Да. Аз не съм тренирал от предвишница. Аз тренирам по-здраво от тебе, принцип. Добре. Това е твое мнение. О, това е патина на добро. Айде към набиране. Какво не е удобно, бе, човек? Нормален хват, лост. Ще изчакаме дядото. Значи, това е просто като вижда, че е по-слаб на някое упражнение и вика, давай набиране да правим, защото знае, че той не бие на набирания. Заради това е иска. Което го разбирам, нали? Нормално. Има по-голяма предвижница от моята, да, така е. Ето, заломните места на двама ние са различни. Аз имам повече от долната част. И ще пренесеме там позите. Той също има в гърба, рамената, повече. Леко тавана, леко е. Дами и господа, това е Тарзан. Ако не знаете, това е Тарзан. Тарзан в залата. Ако не сте виждали люлинския Тарзан. Давай, предвижница. Давай. Какво мислиш? По неговия метод да направим по неговия метод набиране. Ето. Колеги, ставам още.
А? Колко? Също. Да, за снифове. Ето виж аз как седа. Аз имам повече. Ето аз съм малко тук обрано в рамената, докато ти имаш повече преди да изпълни с ръка. Ето. Да. Ето, ето. Изпълни. Ето. Че тук са ни горе много еднакви, само е тук предвиж си тегнеш малко повече от това, защото тук трупаш повече. Ти може да носи повече предвиж се, да. Да, сега. Не бе, не е сила. Маса на бе, това ти казвам. Добре, това Защото ще си го трудно. знаех. Да, не обяснявам ти, защото викаш, че имаш по-здрави ръце. Аз си обяснявам, че това, че си по-големи, не означава, че си по-здрави. Значи по-здраве. Че си по-силен се едно в ръцете. Ама чай да ми кажеш, по-здрави не означава по-мускулни. Да, това ти казвам, че Добре, т.е. какво значи здрави? Повече постна маса или постна нужда? Ако Костна маса, мускул и не бе, не е издържливост, просто и мускул не означава, че ако си някакъв разбирам ти с колко да не заспиш. Ето вижте неговата ръка. Ето как, отпусни. Виж как е разположение, тук има повече. Ето той има повече пред мишца, по-изолиране. Аз съм набирал, съм правил дори по-изолирани упражнения, затова и седа по така, по различен начин, нека баш като мен. Горната част. Няма да превърваш, просто Много обяснявам, съм тренирал. Да, Не си тренирал. Не съм, да, аз въобще не съм тренирал. Аз никога не съм тренирал тежко, само той. Добре, както искаш, да си спокойно. Щом те прави удовлетворен, нека да е така. Казвам ти. Ето, затова с него не се спори, защото той си мисли, че е най-във всичко. Според мен си може 10 пъти по-голям него от мен. Аз знам, какво знам, как изглеждам, колко Аз тренирам. буквално, ако ти кажа нещо, мисля, ти си измисляш нещо теглото, брат, издърпваш, като че така, слагаш филм по си. Маса в кръка. Твой е Ти по-изчистен. ми казваш, моят крак е по-изчистен, аз реално съм помазан от теб. Аз съм по-мазан в долната част. Ти си Това не работи така физиологията на мъжете. горе, ти е тук, ти в корема и в гърба и в горната част, в гърди рано. Това ти обяснявам. Не, брат, аз не тук Всеки складирам мъжете. Да, ама всеки организъм е различно, това ти обяснявам. Ти пак не се обясняваш. Да, вече изстинах, да, не набирам. Да, вече изстинах. Ето, тренировката стана, ето две упражнения и говоря. Да, флекса на нещо. Айде, аз се стинах, дай да лопаме на това. Айде, какво си да Кое е по-добре? Аз нищо не виждам да бъдат. Как ще правим подфатинг? Добре, айде мотивираме нещо. Айде, давай фотка, давай направо така. Ето, такъв тип си. Това се набира. Ще направим и широк, тесен. Давай. Айде. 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 Айде, още.
Добре. Че така се да. Какво е това са? Маймунджилци. Аре да има забавно. Трябва да направим такъв TikTok батальон от 3 евро. Да, 3 евро, да. Дай към камерата гледай. Да. Айде ти бърти тренява на 3 евро. Така хора, взимаш шлангата. Кракай долу, махай с ръката. Освободи се. Ти не стана да няма. Давай. Изпускай шлангата долу, пада ти над ръката. Измъквай се. Измъквай се. Така. Пъшкай на всяко повторение, искам да пъшкаш. Искам да се вижда езика ти. Всяко повторение. Така. Се едно 100 килограма. Така пъшка се. Леко да не я ставиш. Леки не ще ви прави. Без да поговорим. Да е там много лесно вижда. Добре. Е предвидено. Айде, Джанго, опъвай бицепса. Някакво неща. Само някакво нещо. Давай. Тежко ти е, виж? Тежко ти е. Виж, като не си... Ето, това ще е Бога. Ето. От толкова на помпване. Това е.